Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. След Бойко Борисов и бившия му финансов министър Горанов на разпит за пачките в нощното шкафче на бившия министър-председател, показания днес даде и бившата председателка на бюджетната и на финансовата комисия Менда Стоянова. Тя призна, че това е заради сигнала на боеци, твърденията на хазартния бос Бошков за парите, които през Шехерезада, пиарката на Борисов, Арнаудова, Бошков е плащал. Важно е припомнянето, което прави бившия заместник финансов министър Георги Кадиев. Във Фейсбук той написа: в края на 2014 година, вече при второто правителство на Борисов, внесох нов законопроект, в който предлагах текстове, които недвусмислено казваха кой вид хазарт по коя ставка плаща. Ето, този законопроект ГЕРБ не подкрепи, Менда предложи двусмислени текстове и Бошков се възползва от тях. Гори години наред на практика, плащайки данъци за офлайн хазарт, като за онлайн хазарт, пише Кадиев. Това, по думите на Бошков, е съвсем умишлено направено, наредено от Борисов и изпълнено от Горанов и Менда Стоянова. Срещу 60 милиона лева, пише Кадиев. Загубите за фиска по оценка на прокуратурата бяха над 700 милиона лева. Ето за това трябват арести и силно се надявам, че и до там ще се стигне бившият финансов зам, финансов министър Кадиев, пише в този пост. Всъщност, по-голямото изпитание сега е да бъде осветен пътя на откраднатите пари, част от които са отивали не само в пачките на Борисов, но и в други лични сметки. Има явно съпротива на прокуратурата бързо и ефективно да бъде направено разследване, а новият регионален министър Караджов от Има такъв народ дава обезпокояващи сигнали, защото връща на ръководни позиции в автомагистрали хората, които са били част от кражбите по времето на ГЕРБ. Вие, архитект Комитова, бяхте една от най-популярните служебни министри и дори си заслужихте прозвището Желязната лейди. Следите ли какво става в сектора? Да, следа. Интересувам се от това какво става и много се вълнувам, тъй като това касае всички български граждани. Забелязвате ли процеси на отстъпление? Ще говорим след малко, но все пак. Не мога да кажа за отстъпление. Още е рано да се произнасяме по този въпрос. Трябва да дадем така време на министър Караджов и тогава ще коментираме според това, което той направи. Моя гостенка е архитект Виолета Комитова. С нея, разбира се, ще говорим и за тол системата, за български инженеринг, за това дали е изкушена да бъде кандидат за кмет на София. Какво следва от решението на Конституционния съд за отчуждените имоти? А иначе, по другите теми, има нарастваща динамика на действията в кризата между НАТО и Русия за Украина. Франция ще изпрати 300 войника в Румъния, за да бъде подсилен югоизточния фланг на пакта. Емануел Макрон е разговарял с американския президент Байден снощи и в следващите часове за втори път през последните 10 дни ще разговаря с Путин. Германският канцлер се очаква също да посети Украина. Ето нещо, което трябва непременно да бъде отбелязано, защото пояснява какво не е наред с българската демокрация и с Темида, чийто сегашен вид обаче много се харесва на изтичащите в историята Цацаров и Гешев. Професор Евгений Дайнов, който ще ми гостува в понеделник, пише във Фейсбук: Софийският районен съд осъдил Майя Манолова за това, че била казала публично, че е срам от Борисов, след което въпросният получил сърцетуп, т.е. сърцебиене и изобилно потене, което на Майама ще изтрува 15 000 лева май. Мен пък ме е срам от това решение на Софийския районен съд, тъй като то закрива всякаква възможност за критика към който и да е политик и така разрушава основата на едно демократично общество. Правото да казваш на властта онова, което тя не иска да бъде казано, пише професор Дайнов. А иначе, днес Народното събрание гласува създаване на временна комисия за конституционни промени. Това предизвика осветяването на очевидното антиконституционно мнозинство в парламента в лицето на ГЕРБ, ДПС и кой? Възраждане. И както отбелязва Иво Мирчев от Демократична България, приказките за съдебна реформа на ГЕРБ май се оказват кьор фишек. Много е интересно как всички тези горещи теми намират отражение в българската медийна среда, особено в телевизиите и до някъде в социалните мрежи. Днес съм поканял експерти в тази сфера. С Евелина Кирилова ще говорим за това
че очертаващата се смяна на шефа на БНТ би могла да бъде само първа крачка в оздравяването на медийната среда в България. Новина за това състояние има и безмисленото съществуване на медийния регулатор СЕМ в този си вид и в тази дейност, която осъществява. Но така или иначе, големият проблем е в невидимите финансови зависимости на шефове и собственици на частни медии от средите, които стояха зад предишните управляващи. За това ще говорим с Ева Кирилова. А иначе, за рязкото влошаване на медийната среда в България и по-малко в света, голяма роля играе и злоупотребата с социалните мрежи. За съжаление, не се вижда в обозримо бъдеще опасност. Троловете и фабриките за фалшиви новини да останат без работа. Те бълват лъжи и конспиративни теории от години. Спомнете си от плоската земя, марсианците през 5G, особено при пандемията до днешни дни, при кризата с руската заплаха за Украйна. В същото време авторитарните режими все повече стягат примката около свободата на интернет, както ще говоря с IT-експерта Спас Иванов, който е на Skype. Но ако искате да видите как изглежда един срив от 200 милиарда долара за един ден на борсата, вижте как фирмата майка на Facebook, Meta, загуби близо 24% за един ден от капитализацията си. Това се дължи, господин Иванов, според мнозина на по-лошите показатели на Facebook, 1 милион потребители по-малко дневно. Това пък е свързано с появата на TikTok и то каква поява. Така ли е? Точно така, да. Всъщност загубата се дължи най-вече на влошените оперативни резултати, които демонстрира през отчетното тримесечие Facebook, от майката, компанията майка Meta. И най-вече тук имаме за първи път в историята на тази компания, вече 15 годишна, в която тя губи на практика потребителя, не печели, тъй като до сега това беше една сладка приказка с непрекъснат ръст. За първи път две са нещата, за които губи Facebook потребителя. Едните са всъщност политиките на Apple, за които ще говорим малко по-късно, а другото е вдигащи се рестрикции все повече и повече държави по света, където вниманието на потребителите вече не е фокусирано само единствено върху социалните мрежи, а те намират и отдих на душите си и извън тях. Така че това логичното най-после се случва, Facebook започва да губи позиции, което смятам, че е нещо добро. Добре, ще говорим за това с Спас Иванов. Да кажа освен това, че Роскомнадзор забрани Deutsche Welle в Русия, защото пък Германия забрани пропагандния канал на Кремъл в Германия, RT. И дори руснаците имат проблеми с YouTube канала на RT на немски, но YouTube не изглежда да е особено притеснен. Оставаме на финансово-икономическа тема. Забележете, 48% е годишната инфлация в Турция. Това са официалните данни, които бяха оповестени днес, докато независими икономисти твърдят, че всъщност инфлацията в Турция е над 115% годишно, което веднага оповестяването на данните се отрази на курса на лирата, която се срина спрямо долара след обявяването на данните. Снощи в това студио Ибрахим Карахасан описа как бедността атакува все повече турци. Може да видите записа на Карахасан в дигиталните канали на Денят в Facebook и в YouTube. Ето и прогнозата на времето на фона на кадри от Лавалета, Малта. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, да на живо или на запис, да кажа, че през нощта над по-голямата част от страната ще бъде ясно. Сутринта ще бъде студено с минимални температури между минус 8 и минус 3. В София около минус 7 градуса. Утре ще бъде слънчево с временни увеличения на облачността. Ще духа слаб вятър от юг-югозапад, затова и максималните температури ще бъдат по-високи между 3 и 8 градуса. В София около 4. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха в София на живо от сайта airsofia.info.